Снимаме ли? Намираме се на първи кръг от българския дрифт шампионат, Soul Drift, Сапарева баня. Мястото го знаем, трасето също. Днес ден събота, тренировки и квалификации, както си му е реда. Мога да кажа, че това се случва буквално следващия уикенд, след трети кръг на румънския дрифт шампионат, къде станахме трети. Българският дрифт шампионат ще разполага с живо предаване за хората, които не могат да присъстват на място, което си е направо революция. Ще караме и двата класа малкото трасе. Екипът на Drift Kings, начело с Майк прокурор, е дошъл и съответно помагат за организацията на мероприятието. Това е по-интересното. Организаторът съответно също е нов, затова са и тези промени. Надяваме се всичко да премине успешно и да може да се радваме на още няколко кръга до края на сезона. Приключихме с формалностите. Сега главен екипаж състав. Аз, моя милост, Петю Радичев и Рая Горанова, която в момента е на трасето, тъй като текат тренировките на Pro 2 в момента. И така, малко след началото на вторите тренировки, преди квалификациите, изчупих полоска. Като цяло рутинна смяна. Защо се щупи полоската? Просто тези полоски не търпят просто ъгълна работа. Като има някаква, примерно да кажем, бабуна и колелото изпадне и се сменя ъгъла на работа на полоската и тя карето казва чао. Докато Ники довършва смяната на неговата полоска, аз имам перфектната възможност да ви разкажа за спонсора на днешното видео, а именно Surfshark. В работата ми като оператор и монтажист доста често ми се налага да използвам интернет, за да качвам кадри, да изпращам и така нататък. Също така да се здобивам с някои програми по неофициалния метод и затова предпочитам да използвам виртуална лична мрежа. Виртуалната лична мрежа ми осигурява максимална поверителност на всичките ми данни. Освен това, ползвайки VPN-а, аз мога да променя моята физическа локация и да се възползвам от по-евтини цени на игри, стриминг сервиси, като Spotify, Netflix и така нататък. А освен по-евтината цена, мога да се възползвам и от пълния набор от заглавия в Netflix. Едно от големите предимства на Surfshark пред останалите му конкуренти е, че от един акаунт мога да влизам от неограничен брой устройства, независимо дали това са телефони, лаптопи, телевизори или каквото друго искате. Използвайте код KIDS или цъкнете на линка долу в описанието, за да получите 3 месеца безплатно, като първо регистрирали се потребители. Благодарим отново на Surfshark за подкрепата и ви оставям да гледате нататък как продължава първи кръг от Soul Drift, българския дрифт шампионат. Чакай, Горе второ употреба в момент. LS3 SL, немска машина, ама с американско сърце. Директно започваме с бързо ентри, нова бушилка, доста добра първа зона. Доста резки
нарушение на малко плаха втора зона, която може би съдиите ще накажат много леко. Четвърта зона като цяло в Германия. Никола Попов от Киц. С неговото е 36 2.8 3 литра турбо. Отново от ентрито директно започва колата да пуши зверски. Добре напълне на първа зона. Не чак толкова рязък транзишън към втора, но обаче този път към трета смени подхода и направи много по-рязък транзишън. Една перфектно напълнена четвърта зона и отново финал в много пушен. Приключи съботния ден, днес с квалификациите. Толкова бях от така мечтания 90 плюс точков рън, квалификационен рън, 89.67 точки получих на квалификациите, доволен съм от себе си. Реално това мисля, че за сега са най-високия резултат, който съм получавал до сега на квалификации. А това е нещо, което ми куца предвид предишните участия на други състезания, така че радвам се, че успявам и в тази насока да подобрявам резултатите си. Утре се падам първи батъл с Пепи. Ще бъде доста интересно. До сега никога даже не сме се падали от едната страна на графите, а сега сме директно първи батъл с него. Ще бъде доста интересно реално да карам с него на състезание, а не само на тренировки. Тук искам да спомена нещо, което ми направи огромно впечатление, именно цялостната организация на събитието. Реално нямаше дори и 15 минути закъснение през различните тренировки, представяне, съответно живото предаване. В началото имаше някакви проблеми с звука, с картината, но момчетата успяха да ги оправят и вървеше доста добре. Можеш да гледаш наживо ръновете, докато ти си в бокса и чакаш да дойде твой момент да излезеш и ти да направиш своя рън. Успешен първи ден, без сериозни проблеми, само една полоска, но какво да се прави? Утре тренировки, батали и състезания, така че Let them niggas rob you when you still ain't get no get back, huh? I don't get that, I kill you for a nick sack, hey. Guns like Halo, Call of Duty, get you shit back. Baby Draco got no kickback, take a Draco to the kickback. Molly Cannon look like shit, been selling Molly. I'm like this man, Maxo Jordan, Maxo Kobe, you can't hold me, it's a mismatch. Off the sauna, that's my front foot, I got you just like Andre. Send my Christian do a bliss, I get you kills for less than 3 stacks. Pussy niggas wanna fight, but Maxo Cream is not a fighter. Spark that bike just like a lighter, now your man's a firefighter. Money, murder, my desire. I got murder for hire. Get you higher, Molly, solid Becky and Lizzie McGuire. Cause I met you. For the paper, I'm lick hitting. I'm about to pull the paper. But that's some modest bricks and I ain't got no calculator. And my Nina got a dick, I jack it off and masturbate her. I'm a old school, show my age, nigga. I ain't a fucking rapper, I'm a fucking grave digger. Bitch was cracking, then I'm accurate, a long range hit. Drizzy Drake was shooting Dracos, making hits go platinum with it. Heard you let them niggas rob you when you still ain't get no get back, huh? I don't get that, I kill you for a nick sack, hey. Guns like Halo, Call of Duty, get you shit back. Baby Draco got no kickback, take a Draco to the kickback. Molly Tannin look like Simba selling Molly. Got my wristband, Maxo Jordan, Maxo Kobe, you can't hold me, it's a mismatch. Off the sauna, that's my front foot, I got body just like Andre. Send my Christian do a bliss, I get you killed for less than 3 stacks. Trigger man, so fucking see the flyers. Grip you ever see Big Boss Lieutenant form for crippin', I'm the one that oversee Big Boss for sauna, flawless waters, all my diamonds is moving. That's my wrist like holy. Се прибира някакви въпроси за това нещо има ли? Не, повече от това няма да се затвори. Ден, неделя, в момента сме на опашката за представянето на пилотите. Направихме няколко тренировки с момчетата от Pro 1. Като цяло колата върви добре, доволен съм. Трасето си идва, диференциала си идва. Първи батъл с Петио ще е доста интересно. Пред нас в момента е Рая. Чакаме да мине тя. Тя кара в Pro 2. Успя да направи трета квалификация, за което поздравления. След награждаването директно почват техните батали.
Томас е седнал буквално върху тръбите. Аз казах, че днеска е доста топло и няма да правя донати днеска. Вчера се почувствах като Дуейн Макивър. Карах докато не чух бързия прекъсвач. Но днеска ще е по-спокойно. Все пак трябва да пазим колата за батали. И то особено с Петю. Представянето тече в момента. Кажи колко ти е топличко и на тебе и какви хубави вентилатори имаш вътре. Здравейте! На 100 дрифт кръг едно сме. Дошли сме да препарираме Колю. Аз не знам дали ще видите в клипа, но такива работи не правя повече. Кажи нещо, бе. Покавате. Кажи нещо. Не му мъкне остатъци. И преминаваме към следващия ни батъл. Рая Горанова и Михаил Предов. Рая Горанова лид, Михаил Предов чейс. Единствената дама в нашия шампионат. Директното инициейшън на Рая. Застава на много ъгъл. Михаил Предов опитва се да я настигне. Да видим дали ще успее да го направи преди втора зона. Рая Горанова с огромна грешка в нейния лид рън. Излиза с почти всички колела извън трасето, което ще означава 0 за нейния рън. Михаил Предов остава в трасето. Без много грешки и този батъл ще бъде негов. И старта е даден. Михаил Предов лид, Рая Горанова чейс. Рая остава много място на Мишо при инициейшъна. Мишо позиционира леко автомобила си към първа зона. Рая Горанова остава място, за да няма контакт. Доста добре изпълнена втора зона. Този транзишън. Михаил Предов напуска леко очертанията на трасето, което кара Рая също да се предпази от удар. Какъв тип трасе? Мощността не е от кой знае какво голямо значение. И старта е даден. Рая Горанова лид, Михаил Предов чейс. Рая отваря дистанция при инициейшън на Михаил Предов, я скъсява. Доста добро минаване през цялата първа зона за Рая Горанова. Дълбоко минаване през втора зона и бърз транзишън към трета и четвърта. Михаил Предов успява да скъси дистанцията, но просто не е достатъчно. Очакваме старта на втората половина от този One More Time. И старта е даден. Михаил Предов лид, Рая Горанова чейс. Рая не оставя почти никакво място на Михаил при инициейшъна и директно започва с атаките. Виждате как предните колела на Рая Горанова изпушват. Това означава, че тя кара с левия крак на спирачката. Леле, какъв транзишън от Рая! Доста добро минаване за Михаил Предов към зоните. Да видим дали сега ще успее да изпадне на същото място, където го направи по-рано. Не мисля. И един много добър чейс рън от Рая. И напред продължава Рая Горанова! И слагаме начало на следващият ни полуфинал. Рая Горанова и Кристиан Додев. Още при инициейшъна Рая Горанова слага колата на доста добър ъгъл. Кристиан Додев с малка корекция се наглася по нея. Добро минаване за Рая през цялата първа зона. Доста по-дълбоко можеше да вземе и втора зона, но доста добър рън като цяло до сега. Кристиан Додев я следва неотлъчно, поддържа равна дистанция по време на целия рън. И старта е даден. Кристиан Додев лид, Рая Горанова чейс. Да видим как ще се развие този път нещата. Доста плах инициейшън за Кристиан Додев. Рая Горанова няма много къде да отиде. Кристиан доста намали скоростта. Леле, какъв транзишън пред втора зона и двете коли пускат по едно колело вътре. Не се вижда какво се случва. Рая следва неоточно Кристиан Додев. И финал в този клас. Ангел Караньотов срещу Рая Горанова. Ангел лид като най-висок квалификатор. Рая чейс. От ентрито леко разделяне между двете коли. Ангел Караньотов доста добре изпърва първата външна зона. Отиват по-вътрешно, отколкото Рая взима втората външна зона. Рая не остава на Ангел да и отвори по-голяма дистанция. Пуска по едно колело извън трасето и финал на първата част. И старта е даден на втората част от този батъл. Рая Горанова лид, Ангел Караньотов чейс. И да видим
Още от самия Initiation Ангел Караниотов се опита да застане на вратата на Рая Горанова. Много добре изпълнена първа зона за Рая Горанова. Добре взета втора зона. Ангел Караниотов ни остава място даже да диша, залепя се за нея. Остава точно толкова разстояние, колкото да може да направи транзишен. Рая пуска по едно колело преди четвърта зона. И финал на този батъл. Аплодисменти за вашите герои! И в мощност, както ще видите в първия ни батъл с Никола Попов, който е най-добрият ни квалификатор от вчерашния ден, и Петю Радичев. Петю директно на вратата на Никола Попов, който изпълва перфектно първата зона. О, какъв бърз транзишън от Никола Попов! Петю трябва да си нагласи автомобила по друга линия и изпуска за малко колел. Отново се залепя за вратата и през финала. Сравнени и двете коли от към мощност. И старта на втората част от този батъл е даден. Петю Радичев лид, Никола Попов чейс. Да видим какво ще се случи. Корекция на Никола Попов при самото ентри. Петю Радичев не толкова дълбоко в първата външна зона. Доста голям мъгъл след втора зона. Трябваше да направи доста бърз транзишън. Никола Попов успява да се справи с положението и не изпуска Петю Радичев дори до финала. Здравейте! Аз гледам лайва. Лайва! Много хубав лайв. Финал сме. За съжаление трябваше да караме с Пепи. Някой трябваше да падне. Просто този път така се падна. Ние играхме на Камп Nou се хартия преди това в бокса и така се разбрахме. Беше 2 от 3. Държа под близка дистанция, доста така беше много с това Теко като че ли забави малко преди излизането с това Теко беше мисля, че това не е отлучно през цялото трасе, изпълни всички зони, след това Теко се спряма още един панел. И старта е даден на последния батъл за деня. Никола Попов лид, Стефан Зашев чейс. Разделяне между двата автомобила при Initiation. Виждаме Никола Попов не успява да напълни тази първа зона, но това не представлява проблем за Стефан Зашев, той ще се адаптира към карането на Никола Попов. И втората част от този батъл е даден. Старта е даден. Стефан Зашев лид, Никола Попов чейс. Доста агресивна атака от страна на Никола Попов към Стефан Зашев, който изпълва цялата първа външна зона. Не толкова дълбоко във втора зона, но голяма грешка от страна на Никола Попов в чейс позицията. Излезе с няколко колела от трасето. Аплодирайте ги, това са скъпи приятели, останете с нас, защото след награждаването идва най-приятната част. Пилоти да си вземат автограф и да се направи снимка с тях съответно. Но първо... Нямаше къде да отида на транзишъна там. Но влязох в... И неоточно до него на второ място Рая Горанова! Аплодисменти за вашите победители от клас Pro 2! Петю Радичев! Аплодисменти! И вашия големия победител в Pro 1 Стефан Зашев! Айде! Аплодисменти за тези сърцати момчета! Приключи Soul Drift кръг 1 с Парая Баня. Изключително съм доволен от цялостната организация. Още един път благодаря и евола на целия екип. Като цяло евента мина без проблеми. Батълите бяха супер. С Петю батъл мина доста силно. Следващия батъл за финал с Стефан Зашев също. Успяхме да завоюваме второ място. Наистина, още веднъж благодаря. Благодаря на всички вас, които гледате. Благодаря на Томкиса, че снима на Толпек.